Добър ден, колеги! Много ви благодаря, че в напрегнатия ви дневен ритъм успяхте да дойдете и при нас. Благодаря, че тези минали през ВСС също дойдоха и до тук. Знам, че бързате и за други събития, така че ще бъдем максимално лаконични. Поводът днес е двоен, на принципа на пестене на пари и на време. Обединихме два повода в един: 10 години от създаването на институцията на омбудсмана и представянето на годишния ни доклад за 2014 година, който внесохме в Народното събрание. И сега давам думата на господин Пенчев да започне с представянето първо на 10-те ни години. Добър ден и от мен. Решихме да направим така скромна обстановка представянето на 10-те години, защото може би при други повод и в други времена биха били организирани научни конференции, що е омбудсман, има ли той почва у нас в България. На мен ми се иска на мен и на моя екип. Нямаме се, колеги, но не се чува там на колонките. Да. Така че ще подредим. Добре. Може би аз имаме няколко проблема с звукоучение. Така че с моя екип решихме да направим една презентация на това какво е свършил омбудсмана, не толкова като цифри, като статистика, а колкото като работа. Защото винаги ни питат, добре, какво прави омбудсмана. И обикновено отговор е, имахме 100 жалби, от тези 100 жалби 30 бяха основателни, от тези 30 ние по 25 написахме препоръки, от тези 25 препоръки на 20 отговориха, на 5 не отговориха и така нататък. Но сега ще видите от следващата презентация, че не е това работа на омбудсмана. Тя е нещо много по-необхватна и тя ефективността не може да бъде определена от това брой на жалби, брой на жалбоподатели. По друг начин, мислим, че нещата се представят. Аз, позволете ми, ще стана и ще се опитам да направя една презентация. Няма да се чува обаче микрофона, така че се стойте тук. Добре. Така, значи от първия слайд виждаме, че 38 340 жалби са постъпили от създаването на институцията. Това прави средно по 3800 жалби на година, което никак не е малко, при положение, че в първите години институцията все още не е била известна. И тук виждате обаче граждани обслужени от приемането на омбудсмана 72 000, т.е. два пъти повече граждани са обслужени от толкова жалбите. И ще зададете въпроса защо. И аз ще ви отговоря, например, в моите приемна, всеки четвъртък аз приемам, по план 12 човека от 9 до 12. От тези 12 човека, може би 4 или 5 средно подават жалба такава, която може да бъде образувана в преписки, да се разгледа от омбудсмана и да се отговори на жалбоподателя. Останалите идват при мен с някакво оплакване, които самите за тях са неясни и искат от мен да двупътия. Идват при мен до голяма степен за правен съвет, но в немалка степен и с истина за житейски съвет. Тоест, но всички тези хора, които минават през мен, които получават правни или житейски съвет, или им се казва, не, ти нямаш проблем с омбудсмана, имаш проблем с друга институция, всички тези хора излизат от приемата доволни и с усещане, че те са получили това, за което са дошли. И това показва фактически, че затова по този начин може би трябва да се гледа не само по броя на жалбите, но по начин на обслужени граждани. Виждате по-надолу, че около 1968 граждани са били приети лично от омбудсмана. Тук става дума само за тези, които са били записани за приемни в София или в страната. Не става дума за тези десетки граждани, с които аз се срещам, като изнасям лекции или беседи в университети, в училище и така нататък. Това е съвсем друго нещо. Не става дума за тези хора, които ми спират на улицата всеки ден и ме питат разни неща. Става дума само тези, които формално са се записали. Минаваме на следващия слайд. Виждате графика на постъпилите жалби. Очевидно е, че пика на постъпили жалби 2013. Всички знаем, тогава бяха
вълните на недоволство на потребителите, протестите, демонстрациите и наистина тогава жалбите достигнаха до най-големия си размер. Тази година вече отново се връщаме към нормалното ниво, тази смисъл отчетната година 2014, с 5010 жалби. Ако гледаме обаче следващата графика граждани, обслужени от приемата на омбудсмана, виждаме, че разликата между 2013 и 2014 е почти незначителна. Тоест, връщаме се на тази идея, която аз се развих в началото, че няма пряка връзка между броя на жалбите, формалните и това хора, които са получили консултации, които са получили съвет, които са получили удовлетворение от институция на омбудсмана. И ще ви дам за пример, именно в годишния доклад, едно писмо от един човек беше ми написал: благодаря ви, че от вашия отговор аз разбрах, че на моята майка не са и нарушени правата. Вие сте единствената институция, която вникна в проблема и обясни, и аз съм спокоен, че на моята майка правата не са нарушени. Тоест, ние сме казали, очевидно нарушение няма, но човек не само, че не е недоволен, той е доволен, че има яснота и че няма съмнение, че някой нещо е нарушил правата на майка му. Тоест, това също е работа на омбудсмана, не само да намери законно нарушение и да го обяви, а и да каже в случай нямате проблем или пък вашия проблем ще реши еди кой си или по едикъв си начин. Тук виждате графика на гражданите лично приети от омбудсмана от 2010. Аз така с стъпването в длъжност приех, че нормално, че омбудсмана трябва да приема лично хора. И виждате, че има пика от 2012 се дължи на това, че през 2012 ние направихме една обиколка из страната, доста много приемни в страната организирахме. Това очевидно увеличава броя на граждани, които са видели лично с омбудсмана. Тук вече виждате една статистика за според визираното нарушение. Много често ме питат кои жалби са най-много. Да, те винаги най-много са жалбите за потребителските права на потребителите. Виждате, че общо от всички жалби те са 9100. След това са правото на собственост и социалните права. Тази подредба е горе-долу всяка година една и съща. Тоест не е само за целият период, но поначало така се подреждат обикновено жалбите. Следващата графика. Национален превантивен механизъм. Сега знаете, че Закона за омбудсмана е приет 2004, 2005 година на 13 април е избран първи омбудсман, за това ние днес така отбелязваме 10 годишнината. Но в Закона за омбудсмана беше за първи път и сега за единствен път изменен през 2012 година, когато на омбудсмана се възложи да изпълнява и функцията на национален превентивен механизъм. Това е една отделна функция извън дейността на омбудсмана, макар и близка до нея. Знаете, че България е ратифицирала конвенцията срещу изтезанията. Знаете, че България ратифицира и факултативния протокол към тази конвенция, по силата на който протокол всяка държава, която го е ратифицирала, трябва да има независим държавен орган, но независим, на който да прави мониторинг на всички тези места, на които има хора против тяхната воля. И това е една превенция, един превентивен контрол и да, като констатира нарушение и евентуално условия за нарушаване на човешки права и за изтезание на хора, той да съответните органи да ги сезира. Аз казвам места, в които хората са против тяхната воля, защото това не са само затворите. Очевидно, следствените арести, това са също домове за хора с ментални увреждания, домове за деца. Знаете, че макар да има стратегия за деинституционализация, знаете, че така или иначе все още има такива домове, в които има деца без родител да се грижи и в които домове също се нарушават до голяма степен правата и това е също, което се извършва от националния превентивен механизъм. Когато четем, че са извършени 461 проверки, това са за 2 години, т.е. не са посетени толкова места, това са проверки изобщо в отделните такива институции и вече дадено колко в места за задържане в затворите, колко в следствените арести. Има също в последно време, последните 2 години, така много активно е дейността на този механизъм и по отношение на бежанците. Знаете, този проблем възникна
2014 най-вече, и ние направихме веднага проверка на всички места, които още не бяха оборудвани, нямат никакви условия, направихме съответните препоръки и знаете, че вече условията доста много се подобриха в тези места. Така, следващата графика, Френския национален превентивен механизъм, продължаваме с неговата дейност. Той е длъжен по закон всяка година, февруари месец, да излиза с доклад за дейността, като между другото всяка проверка на националния превентивен механизъм завършва с доклад, който се изпраща до съответния орган, било то Министерство на правосъдието, Министерство на вътрешните работи, Министерство на труда и социалните грижи, в зависимост от кой орган е компетентен да отговаря за съответната институция. Тук виждате колко препоръки са изпратени, колко препоръки са изпълнени. Сега на всички ви е ясно, че основният проблем в България е пренаселеността на затворите. Това е факт. Има вече пилотно решение на съда в Страсбург, т.е. от тук нататък не очакват сериозни санкции, ако не влезем в нормите. И съответно при тези препоръки на националния превентивен механизъм отговорът е един и същ, няма пари. Само, че ние им отговаряме, да, няма пари, но липсата на пари не е оправдание да се нарушават човешки права, което между другото е и константната практика на съда в Страсбург. И предполагам, че вече с това пилотно решение най-сетне държавата се хване в ръце и след 50 години без нови затвори ще трябва да постигнете нови затвори, и то модерни все пак, защото сегашните условия са плачевни. Сега вече минаваме към фактически тези правомощия на омбудсмана, които му дават право не само да решава конкретния казус или да помага на конкретния човек, а да решава проблемите на неограничен кръг хора. Това са двата много сериозни законови инструменти. Един е конституционен. Това е правото на омбудсмана да сезира Конституционния съд. И втория е вече правото пък да сезира върховните съдилища за тълкователни решения. Това право на омбудсмана, мисля, че беше прието с промяната от 2006 година на Конституцията, в която промяната беше пак в частта на съдебната власт, но се използва този повод да се приеме това правомощие на омбудсмана и също и самия омбудсман като институция да влезе в Конституцията. Това е много важно, защото да не може някое мнозинство да реши, че не му харесва омбудсмана и да отмени закона. Вече го има в Конституцията, трябва конституционно мнозинство, за да няма омбудсман в България. Идеята омбудсмана да може да сезира Конституционния съд е ясна. Знаете, че много спорове имаше, трябва да има в България конституционна жалба, т.е. всеки има право на жалба или не. Законодателят прие, по-моему, едно правилно решение, такова преходно, значи преди всеки да има право на жалба, нека да има един орган, който поначало защитава правата на хората, това е омбудсмана, единствен орган в България, който по закон и по Конституция защитава човешките права. Нека той да има това правомощие, той да бъде цевката, ситото, което да прецежда идеите и истината на гражданите за произнасяне на Конституционния съд. Вие знаете, че в тези държави, в които гражданите имат право на конституционна жалба, и в тях не значи това, че всеки гражданин, подавайки жалба, тя отива в Конституционния съд и той разглежда. Знаете, че има механизми тези жалби да бъдат пресети и фактически Конституционния съд разглежда малък процент от постъпилите жалби. Това е ролята на омбудсмана, като юрист, като човек с експерти. Всички тези искания, които аз получавам, аз отговарям на гражданите, съответно защо смятам, че не бива да се сезира Конституционния съд или пък защо сезирам Конституционния съд. Тук трябва също да подчертая, че това право на омбудсмана е дадено малко предпазливо. Поначало държавата се отнася предпазливо към институцията на омбудсмана. Например, той няма право да отговаря на жалби на дребни или средни бизнесмени, които са най-големите жертви на административния ред. Той може да отговаря само на жалби на граждани. По същия начин той няма универсалното право да сезира Конституционния съд, каквото имат другите органи. Министерството, съвет, една пет от народните представители, пленумите на ВТС и на вас, главния прокурор, президента. Той има право да сезира Конституционния съд само за противоконституционност на закони, т.е. не на решение на Народното събрание, и то само закони, чиято противоконституционност се характеризира с нарушаване на човешки права. Тоест и тук има една допълнителна цецка, макар че моето скромно мнение е, че всеки закон, който е противоконституционен,
малко или повече нарушава човешкото право да живеем в една държава с хармонична правна система, но това не е становище на Конституционния съд. Трябва само да бъдат наистина конкретно човешки права нарушени. Тогава може омбудсманът да се намеси. От създаване на институцията 19 пъти е сезиран Конституционния съд, виждате от таблицата. Сега бих могъл само да се спра на по-съществените, според мен, така сезирания, успешни или неуспешни. Така е едно от най-успешните сезирания на Конституционния съд, според мен, т.е. което има най-голямо въздействие върху цялото гражданско общество, това е атакуването на една разпоредба на Закона за движение по пътищата, която разпоредба въвеждаше необжалваем размер на глобата, мисля 20 лева. Аз сезирах Конституционния съд с тази разпоредба, като изложих съображение, че не може в една правова държава, не може да има необжалваемо наказание. Няма значение размера на наказанието. Важното е друго. Важното е, че човек, който е невинен, трябва да може да докаже своята невинност пред съд. Що санкциониране, макар и административно, пак е санкциониране. За моето голямо щастие, Конституционният съд възприе тази моя теза и обяви тази разпоредба за противоконституционна. И тук е вече другата така добра стъпка, другата добро събитие, че народните представители от тогавашния парламент, беше мисля 41-я, по своя инициатива внесоха в Народното събрание законопроект, мисля, че беше към Закона за административните нарушения и наказания, с който отмениха всички разпоредби в нормативни актове закони, в които имаше, защото в много закони имаше необжалваеми размер на глобите, те свършиха тази работа, която им читаваше омбудсмана да я свърши, като сезира Конституционния съд с последващи текстове. И така, че това показва един консенсус. И това за мен е голямо постижение, защото вече няма наказание, което да бъде необжалваемо. А това е много важно. Аз лично имах сведения, че практиката, примерно на ДНСК е била тогава, да налага необжалваеми размери глоби по ЗУД, за да може да имат обжалвания. Но тези необжалваеми размери глоби бяха от 1000 лева и нагоре. Тоест, никак не са малки. Така че да не може административен орган да се позволява по този начин да бъде безнаказан, да каже, аз ще те накажа, така че ти да не можеш да се защитиш. Всеки вече може да се защити и 5 лева да го глобат. Пак ви казвам, не е важен размер на глобата, важно е дали сме правова държава или не. Знаете последното решение на Конституционния съд по искане на омбудсмана за тези разпоредби Закона за електронните съобщения. Тук в този случай, в случая, когато атакувах и текстове в Закона за лицата и семейството, моята идея беше по-скоро превентивна. Аз знаех, че Конституционният съд специално за лицата и семейството няма да отмени разпоредбите, защото това би създало правен вакуум. Аз просто това беше един сигнал до Конституционния съд и до народните представители да хармонизират законовата уредба. Закона за електронните съобщения, знаете, бяха въведени текстове за следение на трафични данни, които текстове се позоваваха на европейска директива. Тази директива беше последствие от Европейския съд обявена за нищожна, т.е. основанието за тези спорни текстове се оказа, че вече отпада. И аз веднага сезирах Конституционния съд, с което исках да намекна на народните представители, отменете тези текстове и ги коригирайте, защото те в момента ги коригираха, те не са отменени. Обаче, както става обикновено, Конституционният съд повече от година се бави с това решение, което беше безспорно, между другото. Накрая се произнесе и се оказа, че депутатите са неподготвени и трябваше за 3 дена да променят съответно закона, за да могат вече тази правна дупка да я запушат. Що се отнася до закона за лицата и семейството, там Конституционният съд каза, ние не можем да отменим тези разпоредби. Става дума за поставянето под запрещение, най-общо казано, защото ако ги отменим, макар те да са абсолютно противоконституционни, са абсолютно устаряли, да са пълно противоречие с Конвенцията за правата на хора с увреждане, ние не можем да ги отменим, защото ще се получи правна дупка. Няма да има начин да се поставя по запрещение, а нямаме мерки за подкрепа. Но законодателят е длъжник, но обществото трябва част по-скоро да запълни тази дупка със съвременни методи. И ето резултата на лице. Имаме в Министерството на правосъдието изготвен един законопроект за физическите лица и мерките за подкрепа, който законопроект по съвсем друг начин, коренно, качествено различен начин, решава въпроса за хора с ментални затруднения. Сега вече да бъде прият този закон от парламента и с какви поправки, това е въпрос на толерантността на парламента и доколко сме готови ние, макар да сме ратифицирали Конвенцията за правата на хора с увреждане, доколко сме готови да я прилагаме наистина, но все пак вече имаме един нов законопроект, който
пак беше малко и повече и с помощта на омбудсмана така постигнат. Други две решения, които така бяха възгледи, които Конституционният съд отхвърли истината на омбудсмана, едното беше за така наречената сградна инсталация. Конституционният съд прие, че тази сградна инсталация не противоречи на Конституцията, че понеже всеки е собственик на общи части, независимо, че вие не ползвате услугата топлофикация, вие трябва да заплащате загубите от нея и тази сградна инсталация до ден днешен продължава да мъчи хората. Друго искане, което Конституционният съд с пълно единодушие отхвърли, без всякакви колебания, беше истината да отпадне привилегията на банките да се снабдяват с изпълнителен лист без всякаква възможност за оспорване на това снабдяване по съдебен ред. И макар да излезе решение на съда в Люксембург, отново абсолютно категорично се отнася и за България това решение, защото става дума за една правна уредба, която е абсолютно еднаква с нашата на Испания, по испански казус, а така или иначе нашия законодател все още не може да намери сили да отмени тази привилегия за банките. Има пак законопроекти внесени, но аз съм почти сигурен, че няма да бъдат приети. Това е за Конституционния съд така най-общо. Друга правомощие сериозно на омбудсмана е в Закона за съдебната власт, член 25, да сезира Общо събрание на Върховния касационен и Върховния административен съд, която има противоречива практика. Това е много важно правомощие, защото знаете, че една от най-големия бич за хората е противоречива съдебна практика. Този бич създава правна несигурност, създава усещане за корупция, някакви връзки за неадекватност. Често пъти, даже в повечето случаи не става дума за това, просто съдилищата явно, както казват хората, двама юристи, три мнения, мислят по различен начин. Но хубаво е, че омбудсмана може веднага, констатирайки такива проблеми, веднага да сезира съдилище и те са длъжни. Те са длъжни да се произнесат. Те могат да кажат, няма противоречива практика, могат да кажат, приеме това или приеме това. Но вече се знае от тук нататък какво се приема. И тук веднага мога само една скоба да отворя, че се получи, така е по закон. Но от последните ми искания се получи нещо много особено. Става дума, аз сезирах Върховния административен съд за противоречива практика по закона за досиетата. Там, откакто този закон влезе в сила, практиката на Върховния административен съд е безпротиворечива. Щом твоето име го има някъде в някои от тези там масиви, билото картонче или регистрационен списък или досие ли имаш, това име се публикува, ако си вземал публична длъжност, без всякакви оценки и без всякакви илюстрационни последици. Забелязах, че първо един състав на Върховния съд сезира Конституционния съд, дали това не е противоконституционно, имаме решение, че не е противоконституционно, след което извън ще дадоха две решения на Върховния административен съд, в обратния смисъл, че не е доказано, че комисията трябва да доказва на всеки, не само, че името му го има в регистъра, ами защо го има и каква дейност е извършвал. И аз сезирах Върховния административен съд да кажат кое е истина, кое ще бъде практика от тук нататък. Това е тяхно право. Аз не съм дал становище, според мен, кое е правилно. Да просто питам. И на което не ми се отговори. Т.е. се оказа, че имате правила на Върховния административен съд, които може да не се произнасят. Аз мисля, когато не може да се съберат мнозинство, защото решенията се взимат с повече от половината от членовете на съда. Аз не знам в закона за съдебната власт такава възможност, аз не съзирам. Там пише как се взима решение, тълкователно решение, кой трябва да присъства, с това е мнозинството, но няма като в Конституционния съд 6 на 6 няма да вземе решение, но те не взеха решение, което означава, че от тук нататък всеки състав ще се решава така, както си намери за добре по този въпрос. Това е просто, казвам само го вмятам. Сега, които са по-важни, така, според мен, по-важни за хората решения, едно от най-важните решения беше решението на Върховния касационен съд за давността. Знаете, че имаше дълго време противоречие от отделните съдебни състави, дали плащанията на парно, ток, вода, мобилни оператори, дали това са периодични плащания, т.е. с 3 годишна давност се погасяват, или са си общи плащания се погасяват с 5 годишна давност. Имаше много различни решения. По едно време Върховния касационен съд излезе с едно така принципно решение, което като че ли укрути съдебната система, не си е вкара в някакви канали, но при мен дойдоха ни хора с едно решение прясно на градския съд,
което беше казало, за мен това принципно решение не е задължително, аз ще реша обратно и беше осъдил да платя за 5 години назад. И тогава аз сезирах Върховния касационен съд, имаше доста дълго колебание, година и нещо може би, но вече знаем, че тези плащания са периодични и се понасяват с 3 годишна давност, това трябва да се знае. Има тук и други решения, които ще ги видите в материалите. Сега Върховният административен съд за мълчалив отпуск на министъра на земеделието и храните, за министъра на вътрешните работи за преместване, че е административен акт и че подлежи на обжалване. Това е важно за заинтересованите хора. Едно от сериозните постижения е, че по едно от питания на омбудсмана за сроковете по закона за административното нарушение и наказание, дали са давностни или приложими, това е правно тясна материя. За първи път, откакто има закон за съдебната власт, се произнесаха двете съдилища, но общо, Върховния касационен и Върховния административен съд, защото се оказа, че този проблем е важен и за всички, не само за административните съдилища, но и за общите. Тоест, ние днес казва, провокирахме да се приложи вече закона на всичките му форми по отношение на прилагането на произнасянето тълкувателни решения. Сега. Окей. Прескочихте за това. Да, извинете, прескочих един слайд за, знаете, че по член 22 алинея 4 от закона за омбудсмана. Омбудсмана, освен годишния доклад, който е задължен да внася всяка година до 31 март, може да внася доклади или по искане на парламента, или по негова инициатива по отношение на конкретни проблеми. И аз се възползвах от това мое право за първи път в историята на институцията. Внесахме такъв доклад първо в 42-я парламент и сега и в този доклад на тема защита правата на потребителите. В тези доклади те бяха не голям обем, около 25 страници. Ние описвахме всички проблеми, които институцията на омбудсмана се сблъсква по потребителски жалби, кое според нас е препъникамъка в законодателството и какво би трябвало да се промени. Обаче тези два доклада не влязаха в комисии, нямаше излишно произнасяне по тях. Някои от идеите в тези доклади аз виждам в отделни законодателни предложения на отделни народни представители, които обаче и не минаха в миналия парламент. Единствено от тези предложения, които беше така възприето най-сетне, това е Комисията за енергийно и водно регулиране да бъде изберена от парламента. Това беше не твърди, че имам авторско право върху тази идея, но това беше и мое предложение още в първия доклад и във втория също. Това вече е факт. Имаше някакви промени в закона за защита на потребителите в 42-то Народно събрание, които бяха добри в добра посока, но знаете, че там драмата е друга. Противоречието между закона за защита на потребителите и закона за енергетиката и висящия въпрос за сградната инсталация. Така че това са двата нарочни доклада. И сега отиваме до една доста такава щекотлива тема. Знаете, че омбудсмана няма законодателна инициатива. И когато редовно граждани пишат променете този закон, променете онзи закон, това да не се приема, това да не се приема, аз им отговарям по принцип, че нямам законодателна инициатива. И това е така, но това не ми пречи, когато се сблъскаме с някакви несъответствия, с някакви... Не става дума за противоконституционност. Става дума за несправедлив закон, за нецелесъобразен, недомислен закон. Има много такива разпоредби. Тогава аз си позволявам да се обърнем към съответния ресорен министър или пък дори към председател на Народното събрание, в някакви случаи, и да ги сигнализираме за тези нередности, да поискаме съответна законодателна промяна. И тук на тази таблица сме посочили някои от най-големите постижения на омбудсмана. Постижения, защото тук става дума не за една препоръка или две, тук става дума за метода на китайците кап, как така работи. Кап, повтаря се едно и също до надявате чуят, защото иначе няма как да стане. И тук сме дали примери за закона за устройство на територията, че устройствените планове вече минават на две инстанции, а не на едноинстанционна съдебен контрол, което е така стъпка към демократизма. Отпадане задължителността на тези
карти, помните, имаше ни здравно-осигурителни карти за Европейския съюз, които едва и не без тях не можете да напуснете България. Тази задължителност отпадна. Също в закона за електронните съобщения имаше доста големи промени при няколко години. За много от тях сме настоявали ние изрично в наши доклади годишни, именно за това автоматично подновяване на договорите. Знаете, възможността абоната в 7-дневен срок от случай на договор да го прекрати едностранно. Всички тези постижения бяха и плод на усилията на омбудсмана. Тук искам да спомена за такса смет, защото това е една голяма борба моя. На цялата институция, дали да бъде определена върху данъчна оценка или не, отговорът не разбира, защото това не е данък и нищо общо няма данъчна оценка на имота с количеството отпадъци, които произвежда дадения замърсител. Най-сетне в миналия парламент тази разпоредба влезе в закона за местни данъци и такси, че не може да се определя такса смет на основа на данъчна оценка. И като влезе и така не проработи, както става обикновено, защото казаха, че трябва да има изработена методика, как точно се изчислява такса смет в големите общини. И понеже такава методика, разбира се, няма, миналата година, последните месеци на годината, отложиха прилагането на тази разпоредба не от 1 януари 2015, от 1 януари 2016. И в това отлагане беше записано, че до 30 март тази година трябва Министерския съвет съвместно с Сдружението на общините да изработят фамозната методика. И понеже аз нямам данни такава методика да е изработена, позволих преди няколко дена се обърнат към министър-председателя и към Сдружението на общините с официално писмо, да искам информация докъде се доказва тази методика, защото ме е страх, че по този начин отлагаме от следващата година и от следващата, в един момент тази разпоредба ще отпадне, тя не може да се приложи. Ние отлагаме непрестанно, методиката е трудна и тук става дума за един абсолютно справедлив принцип, който касае всеки един гражданин. Всички ние, които живеем в населени места, плащаме такса смет. Така че това е много важно. Това е също едно важно постижение за омбудсмана, обаче сега ще продължавам да настоявам то да се приложи, защото като не се приложи един закон, може най-добрия какво значение има. Тук сме дали законодателни промени за защита на правата на гражданите. Още на времето, още в момента на законопроект, имаше законопроект, че гражданската отговорност трябва да се плаща наведнъж, не може да се плаща разсрочено. Ние се обявихме рязко против това. Слава Богу, това не влезе в закона. За такса смет вече тук е казано, но вече има установен ред и в закона за освобождаване от заплащане на такса смет, защото по-рано се казва, че може да бъде освободен този, който примерно не ползва услугата. Сега вече има задължение на общините, когато аз подам декларация, че няма да ползвам имота, да ме освободят от този компонент на такса смет, който касае извозване на отпадъци. Тук има много големи проблеми с общините, които въвеждат допълнителни изисквания, за да освободят, че не си включен към енергията, към водата. Неща, които ги няма в закона и които те нямат право да ги искат. Аз се обръщам към много общини, някои от тях са си променили наредбите, въз основа на това, което омбудсман ми казал. Това е община Лясковец, Павликени, Оряхово, Враца, Русе, Разград, Върбица, Пещера, Стражица и така нататък. Има други, които обаче упорстват и казват, то си е наша работа, няма омбудсмана да не се бърка. С тях ще продължавам да се боря, няма как. Тук също в следващия слайд сме посочили пак промени в закона за защита на потребителите. Бе ограничен броя на рекламациите, защото първо нямаше брой на рекламации, т.е. аз мога да направя един брой рекламации, всеки път да ми се взима стоката за поправки, да ми се връща пак негодна. Тук вече законодателят каза до 3 пъти и вече тогава е длъжен съответно продавача да я заплати и да вземе за друга здрава. Също имаме доста активна дейност по закона за земеделските земи, защото там все още има много неуредени въпроси с институцията, а освен това има и знаете, че арендодателите са влезли в едно подчинено положение на арендаторите и техните права са много нарушени. Тук по наше настояване първо давността, в която общините трябва да заплащат на стопаните рентата за така наречените бели петна, беше 3 години кратка давност.
по наше така настояване вече 10 години, т.е. много по-сериозно срок, когато хората могат да се търсят правата. Също вече и с тези полза на белите петна от недобросъвестните арендатори, съответно те получиха различни законови ограничения в техните права, ако те не са изрядни и не заплащат рентата за белите петна. Имахме също и за закона за гражданска регистрация, имаше голяма битка. Знаете, че по тогава действащия закон всеки може да се регистрира на който си иска адрес, без значение дали живее там или не. Под настояване на омбудсмана бяха въведени рестрикции, те бяха твърде големи, трябва някакви да така. После малко се върна махалото. Все още не е уреден въпрос как да се заличат тези регистрации, които са направени на вашия адрес в минало време, което е можело. Но така или иначе има стъпка напред и в тази посока, пак по усилията на омбудсмана. Сега, вие знаете, че омбудсмана няма право да се намесва в гражданско-правни и търговски отношения, с едно изключение по отношение на доставчиците на обществени услуги, така наречените монополисти, условно, защото мобилните оператори не са монополисти. И тук винаги въпросът е какво прави омбудсмана, какво може да направи. Омбудсмана може или да действа за законодателни промени, или по-скоро да въздейства чрез регулаторните органи, които имат правомощия да глобяват, да санкционират, да налагат своята воля на тези монополи. И тук сме дали примери, как по настояване на омбудсмана в общите условия на Топлофикация София бяха направени промени на времето, по общите условия. Вие плащате примерно сметката за миналия месец. Обаче Топлофикация казва, не, тези пари аз ще приведа за преди 10 години дължиш на сметка. И аз ще подестя една сметка, път тази, която давността първо ще тече, ти стои непокрито, което противоречи на действащото законодателство. Имаше решение и на Върховния съд по този въпрос. Слава Богу, вече в обща условия на Топлофикация София влезе, че вие може да посочите изрично и тя е длъжна да се съобрази с тези пари, коя сума точно, кое точно задължение понесявате. Също в общи условия на МТЛ отпаднаха неравноправните клаузи за таксите. Независимо кога прекратявате договора, може на второ число на месеца, те ви събират такси за целия месец. Това отпадна. В общи условия на Алфа Банк отпаднаха. Имаше клаузи, че те можете едностранно да променят лихвения процент, както си искат. Ние сезирахме комисията, тя в първия момент отказа, няма нарушение, отново я сезирахме и вече по нейни препоръки Алфа Банк си оправи общите условия. Така, в следващия слайд имаме вече пак защита на правата на гражданите чрез регулаторните органи. Тук е записано през 2012 Комисията за защита на личните данни излезе със становище, но тези становища, които аз ви цитирам, те са становища, които са по сигнали на омбудсмана. Държавната комисия за енергийно и водно регулиране възприе нещо много важно. До тогава само самите монополисти можеха да си променят общи условия, което беше абсурдно. Т.е. нито гражданите могат, нито никой. Вече от тази наредба 3 от 2013 вече и Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, сега вече само комисия, също може едностранно да променя общи условия на монополистите, което е правилно, защото може да има неравноправни клаузи. Да, и потребителските организации, да, това е много важно. Те също могат да инициират чрез комисията такава промяна в общите условия. И тук също по сигнал на омбудсмана Комисията за защита на конкуренцията през 2014 установява, че Софийска вода съвсем неправилно злоупотребявайки с господстващо положение, начислява лихви върху служебно отчислени задължения, което е абсолютно недопустимо. Глобена е Софийска вода с 4 милиона 800 хиляди лева. Делото е в съда. Не знам дали ще стане в сила това, но това пак му казва, че по активността на омбудсмана също регулаторните органи са се задействали. Общо взето това е най-кратко, най-избито, най-конспектирано, трябва на най-разбираем език. Това, което омбудсмана 10 години е работил, това вие виждате, че работата не е по конкретни жалби. Вие ме сезирате, аз отговарям, добре или лошо. Не. Първо
омбудсмана се самосезира в много случаи. Знаете, имахме предписание и за Бобов дол, и за ваучерите, и за запрашената среда. Наскоро подписахме предписание такова. Правим проверки, които също засягат много хора. И освен това използваме всички тези правомощия, които ги имаме и които ги нямаме. Законодателна инициатива нямаме, но виждате, че успяваме така иначе да постигнем промени в някои закони в интерес на гражданите. Тук моля само да преминава и към доклада за 2014 година. Мога да кажа, че институцията беше много активна по два въпроса, които са извън нейната компетентност. Първият въпрос беше КТБ и вторият въпрос беше колекторските фирми. И двете банковия сектор не подлежи по никакъв начин на контрола на омбудсмана. Това са частни банки, не са администрация. Националната банка е регулаторен орган, който е независим от всички. Това, че няма кой да контролира нея, но най-малко омбудсмана. И нормалното беше при тези стотици жалби получих от служители в КТБ да кажа, хора, аз не съм компетентен, нищо не мога да направя. Само, че когато десетки хиляди, не стотици хиляди граждани им бяха нарушени правата на тези, които не са им гарантирани влоговете, няма да си ги получат, на тези, на които им са гарантирани, ги получиха след 5-6 месеца, абсолютно неоснователно забавяне. Няма как да кажа, това не е моя работа, това е моя работа. Защото гражданите, техните права са моя работа, още почват са масово нарушени. По същия начин и с колекторските фирми, това са частни фирми, не са администрация, но получих много оплаквания от граждани и аз, понеже една от най-големите колекторски фирми ми отговори чрез нейните адвокати, че кой съм аз да им пиша, никакви правомощия няма, сега да ви сте прави, аз нямам никакви правомощия, и написах на министъра на вътрешните работи. Защото там моля да напиша и тогава те скочиха и искаха среща и викам, не, вие казахте, че аз не съм никой, аз съм никой по отношение на вас, но аз имам инструменти да браня правата на гражданите. И трябва да ви кажа, че много порочни практики на тези колекторски фирми бяха изоставени. Имаше едни съобщения, съвсем официални, такива бланки съобщения. Стойте си вкъщи и до си, защото ще дойде служител на фирмата по събиране на вземанията, да ви огледа имуществото с оглед бъдещо съдебно изпълнение. И от всеки не юрист и непросветен гражданин се оставя едно впечатление, че този човек има право да дойде, има право да ви влезе в жилището, да ви опише телевизора и какво ли не още. И когато аз динах шум и писах на министъра на вътрешните работи, и тези бланки в един момент изчезнаха от обращение, т.е. видяха, че те не става. И когато аз настоявах да има някаква регулация на дейността на тези фирми, защото те действат и не само в България, и в Европа това е бизнес, нали? Но при нас се превръща често пъти в криминален бизнес, когато настоявах да има регулация. Сега виждам, че самите фирми и техните асоциации също настояват да има някаква регулация, за да не може да се злоупотребява с тяхното име, примерно. Така че най-лесно да кажем, аз мога до тук, а от тук не мога. И винаги давам примера с сметката за ток. Идва един гражданин с висока сметка за ток и аз казвам, да, ще проверя, ще помогна. Обаче този гражданин дойде в качеството си на едноличен търговец, със същата сметка за ток, аз му казвам, извинявай, обаче закона ми забранява да ти не мога да седиш, ще си търговец. И когато много представители на бизнеса идват при мен, така или иначе, знаете, че аз нямам компетентност, и ми разказват неща, които всички вие знаете. За административен рекет страхотен. И аз му казвам, съжалявам, не мога да ви помогна, но не се опитам по някакъв начин, макар и да не мога приятел да ми помогна, все път да взема мерки, защото вие знаете, че ако говорим за администрация, тя действително е най-свирепа, не толкова към гражданите, колкото към дребния бизнес. Тук, ако ми позволите да направя едно отклонение лирическо, искам да ви заявя, че аз съм категорично за въвеждане на принципа на мълчаливото съгласие. Има такова предложение в парламента в момента. На времето, когато пишехме административно-процесуалния кодекс и когато го внесохме в парламента, имаше отново такова предложение. Тогава депутатите казаха точно следното. Хубав принцип е това, обаче при тази корумпирана администрация ще стане много страшно. Сега чувам същите възражения и задавам въпрос. Понеже администрацията е корумпирана, затова ние с тези мотиви ще накажем гражданите. Защото какво значи в 21 век да имаме мълчалив отказ? Какво значи аз да подам някакво заявление, чиновника изобщо да го хвърли в коша
И аз да броя и срокове, защото има срокове за обжалване на мълчалив отказ, и да обжалвам и какво прави съда, забележете. Съда отменя мълчалив отказ и казва на органа да се произнесе. Това упражнение може да се повтори 38 пъти. Нали? Орган, той не се произнася. Пак и отново и така. Не, мълчаливо съгласие. И за тези, които ми казват, ама какво сега ще получа разрешение за оръжие с мълчаливо съгласие, казвам не. Няма да получиш разрешение за оръжие с мълчаливо съгласие, нито разрешение за строеж. Защото мълчаливо съгласие ще бъде принцип, но извън случаите посочени със закон. Този принцип, ако би общия принцип, от него, разбира се, за тези важни неща, очевидно не може да има мълчаливо съгласие, трябва да има изрично съгласие или не, разрешение или не. Така че, крайно време, пак повтарям, дайте да не наказваме гражданите за това, че администрацията е била корумпирана. Напротив, ще направим некорумпирана, а няма да тормозим гражданите. Да минем към годишния доклад. Да. Ако позволите, искам да ви задам въпрос за актуалната, да речем, за съдебната реформа. Възможно ли е реформа в съдебната система без промени в Конституцията? Значи, първо, дали е възможна реформа в съдебната система, неизбежна. Очевидно е възможност неизбежна. И според мен трябва да има промени в Конституцията, да се започне първо с това, защото не може да почне от по-малко, да стигне до по-голямото. Когато се събере конституционното мнозинство в този парламент, те трябва да се съберат да кажат, ние сме окей, имаме консенсус, 1, 2, 3. Само толкова. Колко толкова. Това е. И като кажем, ние сме окей за 1, 2, 3, като ги приемем тези 1, 2, 3 в Конституцията, вече въз основа на тях се правят съответните промени в закони. Това е логика. Може ли изпълнявам да уточня въпроса? Би ли си пуснала микрофона, че тече запис? Колеги, в Конституцията би в този момент. Това е въпросът. Безспорно, обикновено Народно събрание. Значи, моята теза е, че трябва промени в Конституцията и те могат да бъдат направени от това Народно събрание. Защото ако кажем, че промени от Велико Народно събрание, просто казваме реформа за бедеца. Господин Тенчев, радио К2 Деница Гацинска. Бяхте политик-председател на Върховния административен съд, съдът, който контролира администрацията, сега омбудсман на браните хората. Радио К2 ви благодари, че съществува и Ивановска ви поздравявам. Моля да ми отговорите къде е златното сечение между справедливостта и равенството пред закона, между властта и хората, и съдебната реформа благо за хората ли ще бъде или за имащите власти пари? Може ли да ми отговорите на всичките въпроси? Благодаря. Благодаря за поздравите, госпожа Беновска. Точно това е, между другото, ако нещо ми харесва в тази стратегия реформа, това е, че там има специален раздел защита правата на човека. Тоест ние забравяме, ние мислейки за мандата на главния прокурор и на Висшия съдебен съвет, забравяме, че правосъдието е направено за хората. То трябва да върши работа на хората и всеки човек, едно от основните човешки права е право на достъп до съд, на справедлив процес, на защита и на правосъдие в разумни срокове. И това е смисъл на всички тези реформи, които ние правим и които ще правим, и ние ги правим в името на това. Така че, очевидно, че акцентът е, т.е. ние, ако говорим за правосъдие за богати и за бедни, или правосъдие за власт имащи и за власт нямащи, очевидно ние не говорим за реформа, говорим за неща, които може би в момента до голяма степен съществуват. Очевидно целта е да се направи една ефективна и справедлива съдебна система и предвидима. Много е важно да е предвидима. Защото, като кажат, съда е Божия работа, не е Божия работа. Защото Бог работи по Божиите закони, които ние може да не ги знаем всичките, но съда работи по писаните закони, които не ги знаем. И няма как да бъде Божия работа. Трябва да бъде законосъобразна работа. Извинявайте, понеже пък преди 2 дни ми се коментира, преди 2 дни вече коментирате и това, че промените трябва да се направят така, че да се изчистят и туморите в съдебната система. Може ли да ни кажете, според вас, след като това Народно събрание трябва да направи тези промени, как трябва да станат те с широко обществено обсъждане? Все пак става говорим за промени в основния закон. С широко обществено обсъждане ли трябва ли да се бърза? Как трябва да бъдат направени? Не се правят промени в Конституцията, така.
Значи широко обществено обсъждане, добре, това поначалото от омбудсмана и това призовавам всяка една и наредба, която се приема, да бъде след широко обществено обсъждане. Но аз мисля, че тези вече после за съдебната реформа ги обсъждаме доста много години. От 2003 година започнаха промените в Конституцията в частта за съдебната власт, така че ми се струва, че ако сега пак правим някакви броя дискусии, то ще мине мандата на това Народно събрание. Вие знаете, че болезнените промени се правят в началото на мандата. Няма какво да се лъжим, така че по-моему трябва вече час по-скоро да се изчистят нещата в Конституцията и вече това да кажат, да, ние тази временна комисия, това ще бъде, приемем, че ще променим Конституцията член, той по този начин. И това ще може да се обсъжда. Нали? То няма да бъде някакви огромни обсъждания. Просто трябва те да се разберат в кои неща, по кои въпроси имат консенсус, тогава вече и ние чуем дали това е добре, не е ли добре. Разбирате, това така трябва да е по-делово. Защото аз ще ви кажа един пример. 2003 година първата промяна, ние въведахме мандатите, защото ръководителите бяха вечни тогава. Не тримата големи, другите. Ние въведахме мандатите, 2 мандата, бяха нормално. Оказва се, че не е нормално. Защото се оказва, че тези 2 мандата стават някакъв път 6. Защото на едно ниво, на второ ниво, има хора вечни ръководители, които му изтече втория мандат на едното ниво, отива първия мандат на другото ниво. Тоест, очевидно и този въпрос трябва може да се пипне това в Конституцията. Тоест, винаги животът е по-богат. Вие имаме намерения, правим ни закони, и с ни добри идеи, в един момент винаги се намира номенклатурата, хитреците винаги се намират вратички. Чудесно говорим за промени в Конституцията, но можем да посочим къде трябва да се съсредоточат усилията си, кое най-напред трябва да се промени, за да се случи тази реформа, за която говорим. Вижте, аз не бих могъл да отговоря. Първо, защото не съм някакъв пророк, който да каже, това е много сложен въпрос. Второ, защото не съм този, който ще решава тези промени. Значи, аз, като казвам, трябва да се изчисти от туморите, аз давам целта. Не знам какви промени трябва. Но трябва да почнем да чистим системата. Тя е прогнила. Разбирате, иначе трябва да почнем да я чистим. Да създадем условия за нетърпимост на такива хора, които повече не могат да вземат възлови позиции и постепенно да бъдат изчистени. Това трябва да направим. Как? Аз примерно давам една идея да увеличим на инспектората правомощията. Нали? Това е някаква моя идея, някакъв вариант. Но не казвам, че това е панацеята. Това трябва да го решат депутатите, тези, които ще променят Конституцията. Може ли, ако изчистихме темата за конституционните промени, да ви питам като омбудсман, понеже тук в края почти на мандата, не знам дали правилно го смятам, октомври месец. Така е. Точно така, да. Дали ще се кандидатират отново? Не в мандата. Да ни кажете всичките тези 5 години от всичко това, което ни изнесохте, категоричен ли сте, че има нужда от тази институция? Стана ли тя по-популярна сред администрацията, не само сред хората, защото за жалбите ни казахте? И да ви помоля да ни обясните, понеже в различните сектори такова от време на време се говори примерно за омбудсман в армията, за евентуални идеи за въвеждане и за други видове омбудсмани. Това възможно ли е да стане, трябва ли да стане, как? Не за армията, конкретно по принцип. Да, значи първо, аз когато се явих на избор за омбудсман, беше 2010 година, тогава беше госпожа Сабия Сапунджиева, беше така конкурент и ние изложихме от трибуната на събрание нашите платформи. И аз като главна цел посочих, че искам в края на мандата, ако ми бъда избран, да може хората да кажат, че тази институция е по-познаваема, че имат нужда от нея. Тоест това, дали съм го направил, вече ще дадете оценка вие и хората. Аз не мога да кажа, да, тази институция много, много добре работи. Но аз затова се опитах да ви покажем с тези слайдове, да излезем извън обикновената рамка. Жалба, отговор. Жалба, препоръка изпълнена, изпълнена, отговор. Не е това основното. Това също е много важна част от работа на омбудсмана. Защото проблема на всеки човек е много важен. Но не е само това. Ние имаме възможност тази институция да влияе по други начини. Тоест, и пак ви казвам, това е единствената институция в България, държавна, която се занимава с правата на човека. Това е предмета на дейност. Така че аз мисля, че има нужда тази институция. Може да аз не съм се справил. Това е друга тема. Дали аз съм бил полезен или не, е съвсем друга тема. Но от тази институция безспорно има право и искам да ви кажа, че дори има вече идеи извън националния превентивен механизъм. Имаше идеи тя да бъде институция по мониторинг
на Конвенцията за хора с увреждания. Имаше идеи, не от мен, идеи от други хора. Да има да упражнява някакъв контрол по достъпа до обществена информация, някакъв контролен орган да бъде и по тази важен въпрос. Тоест, очевидно в очите и на гражданското общество, и на институциите, тази институция се утвърди като независима, което не е важно. Независима, която би могла, при съответен капацитет, разбира се, този бюджет, да изпълнява и други сходни функции, да се правят нови органи. Сега по въпроса за военния омбудсман. Не само военния. Да. Детския, военния, енергийния и така нататък. Значи това е различен подход. Има държави, в които има много омбудсмани. Даже в Белгия мисля, че имаше един омбудсман по пенсиите. Той само стои и отговаря за това дали пенсиите е правилно изчислена или не. В Унгария мисля, че има омбудсмани по медиите. Въпрос на подход. Във Франция обаче направиха една много голяма реформа, мисля, че 2010, и то конституционна реформа с омбудсмана. И направиха, той тогава беше медиатор, се казваше, нали, посредник. Тогава се казва Дефансер де Дроа, защитник на права. И този защитник на права обедини в себе си Комисията за защита за дискриминация, Агенцията за децата, личните данни. Просто много такива регулаторни органи се обединиха в едно с техните администрации, нали, и минаха под една шапка. Тоест вече въпрос на подход дали трябва да се централизира или не. Но аз ще ви кажа мое мнение. Един от основните казуси, които се занимава омбудсмана, е параграф 22. Идват хората и казват: моите права са нарушени, отидаха еди къде си. Казаха ми: прав си, ама то не е за при нас. Той взе при еди кой си. Отидах при еди кой си, каза: прав си, ама то не е за при мен. И така въртенето, знаете, между институциите. И омбудсмана каза: хубаво, аз поне това мога да отговоря. Мога поне да отговоря къде според мен трябва да отидиш и на този, на който трябва да отидиш, аз да му пиша, да му кажа: извиня много, но ти си този, трябва да решиш казус. Представете си, че имаме много омбудсмани. Примерно, имаме енергийен омбудсман, имаме детски омбудсман. И едно семейство, многодетно семейство, остава без тока, рече до тока, защото не си плаща сметките. Къде ще отиде това семейство? При детски омбудсман, при енергийния омбудсман, при националния омбудсман. Как точно ще се определят компетентностите? Защото казусите са много общи. Казусите винаги съчетават няколко неща. Когато говорим за деца, за тяхната издръжка, винаги става думи за социалните права, за това, че са безработни родителите, за какво ли не още, за нужда от социални помощи. Тоест, трябва да се обърнем към много органи. Ако почнем се споделяме между отделните омбудсмани, през това, нека да кажем истината, ако сега в момента националния омбудсман е омбудсман на военните, защото и военните могат да се оплачват с мен, и аз се опитвам и се оплаквали, и както защитавам лишението от свобода, така съм защитавал много пъти надзирателите и техните профсъюзни права. Но това го правим ние с 50 души. В момента, когато направите някакъв омбудсман, детски или както искате, само касиера, счетоводителя, шофьора, секретарката, и вече си е нова администрация. Така че, при всичко положение, една администрация е винаги по-икономична, дори да се разширяват функциите, да се оголямат, от отделни администрации. Но това е въпрос, разбира се, на законодателно решение. Колеги, имате ли други въпроси? Аз сутринта слушах по Националното радио, казахте, че бихте се да. но кратък отговор. Прощавайте, не бягам от отговора, просто ми се изплъзна. Значи, знаете, че по закона за омбудсман е право на втори мандат. До избора на нов омбудсман, нали, стария се изпълнява функция, т.е. няма тази дупка, която имаше при главния съдебен инспектор. Дали бих се кандидатирал за втори мандат? Значи, ако кажа не, трябва да има две причини, по-моему. Едната причина е, че съм се провалил в първия мандат и затова не бих се кандидатирал за втори. Втората причина е, че съм се уморил и тежко ми, искам нещо по-леко, или пък изляза в пенсия, не знам. И на двата такива отговори не мога да. Не смятам, че съм се провалил. Мисля, че мога още доста неща да направя. За хората, мисля, че хората малко и повече ми вярват, поне така. От моите срещи по улицата разхождат ми, като ме спират, нали, до сега един не ме напсувал.
всеки ме приветства. Така че, по принцип, да, смятам, ако е възможно да изкарам втори мандат, но това е, че въпросът първо да ще бъде предложен от народни представители. Знаете, че по закон само те могат да предлагат омбудсман и да ще бъде